Днеска, според световния календар на времето, е 21 февруари 2016 година и по всичко се личи, че днес е зима. Ето това е модерната зима. Топла, гореща, цъфнала, с трамвай и паркирали автомобили. Така. На 21 февруари 1980 година, в една друга зима, която зимата беше, имаше едно нещо сняг. Сняг го наричаха. А сега снега няма. Може оператора по полянките да види хората как в тази велица, как са седнали, четат книжки, телефони, замислени и така нататък. Та да се върнем към мене. И на 21 февруари 1980 година се е случило нещо. Те съм се родил. Знаете как е, всеки от вас се е раждал. И така, според изчисления, които направих математически, не много прости, установих, че днеска аз навършваме цели 36 години. Защо фигурира това видеоклип, че сигурно никой не се пита, но аз ще отговоря. За да може, примерно, след 30 години, когато ще съм евентуално на цели 66 години, да видя това видео, да отрона сълза 2 по този повод. Да видя как съм бил красив, млад, тъп, с пъпка. Как съм бил във Франция и не съм знаел все още френски. Сега сигурно някой би се зачудил къде отивам. И да не се е зачудил, аз ще му отговоря. Отивам да карам дрон. След 30 години предполагам дроновете ще са малко по-различни. Но за сметка на това пък преди 30 години, когато съм бил на цели 6 години, предполагам бих убил даскова физическо, за да притежавам такъв дрон. И това е. Относно зимата, 22 февруари и 2017-16 година.